приятели, правим едно бързо включване от служебното пункто на renovация.bg. Какво се случва тук? Понеже механизма за повдигане на стъклото ни се развали, тук имаме една счупена ролка, която при счупването, при самото вдигане на стъклото, освободи жилото и го направи на парцал, така да го наречем. Тук имаме един чисто нов механизъм, който реално замества оригиналния. При търсенето на механизъм втора употреба се оказа, че тия механизми, които са оригиналните, са много скъпи, а пък този новия е само 50 лева. Каква е идеята на това видео? Аз сега ще си го смена. Идеята е, че при нас може да закупите подобни неща, нови, на доста достъпни цени. Така че, приятели, ако искате да се възползвате, заповядайте на посочения телефон и може да обсъдим за разни части, които са ви необходими. Приятелчица, вече сме готови. Тук е стария механизъм. Ето. С aftermarket части, ефтино и ново, което най-вече